И какво става неща? Аз съм Авес и това е вторият епизод на No Pirlo, No Party. То гори! Само ми кажа, че няма да почнем от 10-та, а ще почнем от 8-та дивизия, защото не искам да се сварям в дивизиите и заради това. Нищо, то две дивизии не са чак толкова голям проблем. Имаме само една загуба, но това не ми е проблем на мен. Да, чак да ви покажа отбора самите играчи, които съм сложил. Еми, според мен не е много зле. На вратата е Карло Пинсоглио, който за 69 силвър не е зле. Десен бек е Алекс Ферари, който е за 450. Два от централни защитници са... Също сега да ви казвам колко случва, вие го виждате, а пък и не е важна цената им. Са Фабио Дела Джиована и Филипо Романя. От Фабио Дела... Всъщност от Филип очаквам повече, но от Фабио не. Ляв бек ми е Николето, то съм го използвал на кариера. Разви го. В смисъл, 69-5 поне има. За Нелато е единят играч на Милан, който използваме. Манграбити е играча на Бресия, които не сме ги включили. Корапи е играч интранец. Пинамонти е... съм го сложил като кам, защото искам да пирам да ми е страйкър. Той е играчът на Милан. Пирло, играч на Нью Йорк Сити, поне ще го боря така. И Чисоти, който няма чак толкова лош карта, поне има 70 пейс, което е много добре. И така, хора, нека почнем с първият ни матч в 8-ма дивизия. Конджине е вторият опонент, първи няма да го покажа, защото имаше трагичен отбор. По-трагичен от моя, нямаше кем си. Конджине, да видим. Но това е малко по-предизвикателно. Да, но. Да остане да играем. Аз имам по-добър от него. Просто имам един пирло. Ако премести Пулишичка като ляв нападател, ще е по-добре. Това е приличен отбор от Склад Батъл, който е лесен за биене, но не съм сигурен. Ужас. Лошо на пирло, че е лоу-лоу. Но не ми е проблем това. Сисоти! Изстрел! 1-0! 1-0! Още в началото на матча. Бати. Много добре. Рип Конджине. Това ще бъде ли първата ни победа? Не. О, какъв пас само на Пирло. Това се иска от него. Сега центриране, ще има ли гол? Не! Обаче ще има корнер. Пирло ще центрира и стрел с глава 2-0! 2-0! Не знам кой е вкара този гол. Но асистенция на Пирло. Бум! Печелен... брати. Колко? Значи, две асистенции на Пирло. Значи, печелим 150 точки заради това, че Пирло е man of the match. 100 точки заради това, че спечелихме. 100 точки заради това, че е clean sheet. 100 точки заради това, че е той rage quit. Значи, това са общо 450 точки, което е много добре. Може да си вземем играч на Интер или Милан. Или пък да изиграем още един матч и да вземем играч на Ювенцо или Италия. За сега тези 450 точки ще си ги запазя. И
ще изиграм още един матч. Ще изиграм още два матча в този епизод, защото един, защото един матч Rage Quit и друг няма да е много добре. Добре, да видим втория матч. Виж който ще играем. Рома по ласки. И там какво ще е. Добре, да му това взима малко по-предизвикателен. Добре. Тук също има някакво предизвикателство. Трябваше то да ми изчака да вкарам още... Предишно да ми изчака да вкарам още един гол. Изстрелял пропуск. На Денър. Аре, аре! Просто трябва да вкарам шибан гол. Изстрел на Пирло! 1-0! 1-0! Гол на Андреа Пирло. Знаех си, че ще направи някаква грешка тоя. Изстрел на Пирло! 2-0! Втори гол на Андреа Пирло! Ох, каква размазвация. Аре, още един гол да вкарам трети. И с Пирло. Гледай как почнаха те да ги усвирпват. А, или почнаха на моя отбор да го усвирпват, защото... Оня има Мусай Рашфорд на атака, а аз имам един Пирло. Маестрото си е маестро. Оха. Ходим се на парти. Обаче без Пирло няма да стане никакво парти. Бум! Хетрик на Андреа Пирло! 3 гола плюс! Yes! Охо, тук е много добре. Значи, са, взимаме, сега сме взели 200 точки. Просто да го приеме. Аз го владея по всичко. Освен позешън. Давай, браво, Пирло, това ще бъде ли 4-0? Не! Добре, ще има корнер. Не, на 100% сигурно, че ще има корнер. Каза ви. Бум! Втория матч, Пирло Man of the Match. Да, във втория матч, Пирло пак е Man of the Match. Две асистенции на Кисоти и другото Пирло си взе сам топката. Значи, печелиме с над 3-0 100 точки. Rage Quit 100 точки. Clean Sheet 100 точки 300. Man of the Match. Пирло е Man of the Match. 150-450. За сега имам 900 точки и още 200 за хеттрика на Пирло. И имам 1100 точки. Мога да си взема икона, но не искам, по-добре да си взема, ще си взема играч на Ювентус и играч на Милан или Интер. Ето сега се връщам, ще ви покажа как ще си взема играча и ще си взема играчите и да. Е, сега се връщам. А да, ето, чакайте да ви покажа, ето вижте. Имаме две победи, тази една загуба няма бро, защото... така, защото няма бро. Имаме 6 точки от... това е в следващия епизод. Ще надявам да направим още две победи, за да вземем промоушен и да вземем играч на Ювентус или, да, или играч от италианската серия А. Италианец. Така, сега се прехвърлям да ви покажа как ще вземем всичко. Така. И така, хора, ето сега тук ще изберем играчът на Ювентус или Италия. Доста си играх това да го направя, смисъл да напиша имената и така. Примерно, така, отиваме тук и свалям надолу и примерно спирам. И ми се пада... Оп. Чакай. Ми се пада Лихтенштайнер. И значи взимам Лихтенштайнер в отбора, ако разбирате. Така ще направи с Милан и Интер.
Така. Нека да изберем играча. Ще го задържа доста. Опа, чакай. Добре, така. Да, може. Добре. Почваме и 3, 2, 1, стоп. Чакай, спри, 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 спри. Добре, защото нещо не ми се получи, пак ще направя. Чакайте, хора, извинете, но това е малко, не е много лесно. Чакайте. А, ето. Не, ето тук спря. Значи взимам Хорхе, това е Жоржиньо. След малко ще ви го покажа. Това е от италианската серия, чакайте. Бум. Опа. Хора, връщам се след... Това направо вече съм изморен, ушите ме болят, всичко ме боли. Много съм изморен, но обаче сега ще разберем кой е нашият Интер или Милан играч и да останем с 200 точки, с които може да си вземем Нью Йорк играч, но аз искам, но ще ги запазя нашия епизод. Така, нека да почнем. Бум. Чакайте. Да видим. Спре. Спираш ли? Чакай, защо не спира? Добре, сега ще запомним. Бум. Стоп! Чакайте. О, защо? Какво защо не се мърда така? А, ето. Не! Не! Не, знай си, че ми се падне Монтоливо. Фак, това не е много добре. Нищо, хора. Ами, сега ще ви покажа и таблицата и с колко точки сме останали. Е, сега свършим. И така, хора, ето имаме 200 точки, 4 гола на първо, 4, 1 гол на Сисоти. А, така, да. 200 точки, 4 гола на първо, 4, 1 гол на Сисоти. 8 дивизия сме и надявам се да спечелим, да я вземем, да вземем икона. Ами, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате да продължа тази поредица, дай, абонирайте се и дайте лайкове, за да продължи тази поредица. Да.